Ама мен не ме представи. Много добре. После ще блокираш някой път. Нормално. На мене, когато споделям екран, не го мисля. Чакаме да свърши играта. Survival. Втория вече главата или... главата или... Първо си измислят едни шантови имена. Айде, почваме. Зомби скелета, да, бегай просто. Колко по-напред, толкова по-добре. Не, аз ти казах, дам зомби скелета, пък и не мисли. Але аз то мап не го знам. Не мога. Тук трябва да удържам явно. Не трябва. Мен ми се бъгна. Тук трябва да удържаме. Ето. Мале, трябва да си взема дебелото, аз ще спаси тъпата емка. Отвори ли? Това се отвори. Наистина сме затваряли ли се? Това за бъргашко. Бързо. Аз съм един от първите. Не, брат. Тук не знам. Ясно. И аз за пръв път го играя. Ето ги. Тук се обариха някаква стена. Айде, оцелем. Ти от последните ли? Нема. Край, това беше. Затвори се вратата. Вратото. Едно ли съм да искаш тук? Ето. Бързо. Бързо, че се гръмне всичко. Бързо. Yes. Бързо! Yes. Спасих се. Хайде, почи се. Кой натисна бутона? Yes. Натиска ли се? Тук трябва да удържам. Не. Чехме ли? Да! Yes, аз печелих. Чакай малко сега, къде е това? Трябва да взема дебелото. В смисъл, имаше едни неговите 4 беше. Аз съм един от последните. И с какво си? Бързи. Не. И аз знам. Забавя и зомбите ако паднат. Аз съм с един снайпер. Бърз. Бързи човек, ако тук стигнеш до едно голямо място, ще всички тук държим. Аз съм... Не.
Тълнат. Ама аз съм един от последните, ще стана зомби. Мале, следват нас. Един удържа, право е. Право на теб, момче. Айде, идвай. Аз съм тука. Мале, те идват точно за нас. Мале, ще ме настигнат. Умирам. Айде, направо съм отвън. О, това тука нека се сни, просто е така. Да, само че може да тук, какво има? О, супер. Роли. Аре, отвори се тъпа врато. Отвори се. Ние слизаме. Ай, и тия се спасиха. Не е край, умряхме. Не е край, умряхме. Край, да. Спасиха се, браво е. Отдържат момчетата, браво. Ето се оказа отбор на 7 чудо. Добре, тогава тичай само напред. Добре, не обръщай внимание на никой друг, просто тичай. Това не е важното в момента. Ай, аз съм зомби. О, Марто. Сега ще хвана. Един остана. То си пише. Тръгнахме. Един скак май. Да, има един скак. Ето си на сиди набързо. Ма човек, той го помага, че ти сега се държиш като някакъв малумник. Аре, пичнаха ма. Yes, пичнахме. Мале. О, той е български сервер. Как ми бута са? Мале, кой ме стреля с това магма? Не, трябва да държам. Не сме за теб, знаеш колко далеч сме. Гътос какво прави, бе? Не вече. Някакво първо се намки. Аз бех един от избраните зомбите. Мале, колко съм тък. Има една нова CSC Source.